Вярно ли е, че на любов и на война всичко е позволено? Мой гост е Станислава Зова-Ава, според която едното няма нищо общо с другото. Аз обаче намерих толкова цитати, мисли, стихотворения, истории на хора, знайни и незнайни, които доста ги преплитат нещата. И ще тръгна с, може би, най-популярното, което срещнах, че в любовта и на война всичко е справедливо. На тебе как ти звучи тази мисъл? Аз не съм съгласна. Защо? Ами, защото, да, напоследък тази тема за любовта ми е много, така, много актуална, защото си давам сметка, че ние нямаме образ на любовта, към който да се стремим. Ние имаме някакви илюзии, ние имаме някакви модели, които са ни, първо моделите, които имаме в нашето семейство. После от филмите. После от филмите, да. После от художната литература, после от пиесите, после от приказките. Да. Но в крайна сметка приказката завършва къде? Живели дълго и щастливо, да. Ожени ли се и живели дълго и щастливо? И не свършва лошо тази приказка. Само, че то всъщност там трябва да започне. Ага. Защото в крайна сметка истинският живот започва след барака. Истински... В двойката. Да. Еми да, защото тогава влизаме в едни други отношения. Добре, отговорността брака е по-голяма. Какво символизира обаче? Защото в днешно време знаеш, че брака не е най-модерното, най-актуалното и най-изгодното нещо. Тоест, от кога нататък се води, че двойката е сключила брак? От съвместното съжителство, от появата на дете? Кое прави двама души практически? Как минахме от любовта и войната към брака? Еми ти каза, че оттам започва всичко и аз вече пренебрегнах любовта, нали? Не, аз визирах приказките, че всъщност да. ние се опитваме да изградим нещо въз основата на приказка, само че те са ни дали началото едва ли не. На... Да. Влюбват се и живели дълго и щастливо. Женят се и след това живеят дълго и щастливо. До там нямаме точни инструкции за употреба на брака. Да. И в този ред на мисли ние изграждаме това съвместно съжителство върху нещо, което ние не знаем какво е. Тоест, ние сами трябва да намерим нашата формула на любовта. Да. Което е изключително трудно, защото, както ти каза, ти си прочела Мъдростта на вековете, тази прекрасна книга, която също четем от време на време. Аз я чета преди лягане и след ставане. След ставане това ти е. Нали, ти просто започваш и приключваш с Мъдростта на вековете. И приключвам най-често. Да, но си мислих по въпроса за войната. Какво правим ние? Какво казват всички наши приятели, наши приятелки? Да се борим за любовта, да си завоюваме човека. Точно, обекта... ние завоюваме. Да. Ние отиваме на лов за мъже или на лов за жени. Ние отиваме да отстреляме се на някой. Да. Ние отиваме на война. Ние отиваме на бойното поле, където виждаме един обект, който в един момент обаче става наш трофей, защото ако аз съм тръгнала на лов за нещо, аз отивам за да го превзема, за да си го взема, за да го вържа, за да си го сложа някъде на поставка. Да си го имам. Някъде, да си го имам, да го притежавам. Да? Е, това лошо ли е много? Но това не е любовта. Какво? Защото в любовта и в партньорски отношения и за това, което ние толкова говорим, какво означават истински партньорски отношения, в който аз и той влизаме с 100% от себе си и всеки един държи 50% от тази връзка и прави нещо за връзката. Аз виждам моя обект като мой любим, нали, мой любим мъж. Но да. Този любим мъж, той си има неговата история. Той си има своите плюсове, своите минуси. Той си има неговите желания и неговите фантазии за това как трябва да протече тази връзка. Аз имам моите. Моите, да. Да. И ако аз съм... И става сблъсък. Ето това е момента на конфликта. Да, разбира се, става конфликт. Само, че в войната какво става в този конфликт? Избиваме се, раняваме се. Да. Някой става жертва на другия, притежание на другия. Ние навлизаме в една територия, заради която ние се борим, защото тя ни е важна в този момент. Това не е ли тази сигурност, към която всички се стремим всъщност да получим от едни отношения? Ами това, като го завоюваш и да го притежаваш, ти дава някаква сигурност, че... Ама ние не можем... Няма такова. Първо, ние не можем да притежаваме някой. Не можем. Ние можем... Ти се замисли, ние не можем да притежаваме себе си. Но може ние някой да ни принадлежи и ние да принадлежим. Или това са различни това неща? Това са различни неща. Това аз да усещам свързаност. Ако аз принадлежа на някой или на едно място, това е моята свързаност с това място. Това не е моето завоюване на това място. Да.
Или че някой е дошъл да ме завоюва. Чакай да питаме какво мислят хората или пък те имат ли въпроси към нас, по-скоро към теб. 0889-48-03 и 0889-48-05. Уважаеми зрители, телефоните, на които може да се свържете с нас, да споделите опит или да зададете въпроси. И понеже като каза, че в конфликта вече се появяват тирани, има болезненост, една друга мисъл си извадих, че война, пак сравнение между война и любов. Mm-hmm. Войната е по-добра от любовта, защото в края на войната ти или си жив, или си мъртъв. Но в края на любовта си нито жив, нито мъртъв и изобщо не знаеш къде се намираш. Да, тези хора, които, много от тези хора, които са писали и са мъдрували по темата за любовта, всъщност не са я преживявали. И когато ние не можем да преживеем любов, свързване, неща, които са от базова нужда за нас, защото това свързване ние имаме нужда от него, но когато ние не го преживяваме и не го намираме и не знаем как да го получим и как да го случим в нашия живот, ние ставаме цинични. Mm-hmm. И започваме да го отричаме. И затова предпочитаме насилието пред любовта, защото за насилието поне има някаква рамка, кое е насилие. Насилие. За любовта нямаме. Любовта е доста абстрактно преживяване и доста абстрактно като наименование. Защото какво значи любовта? Аз съм гледала тетрадката, чела съм спящата красавица. Разбира се, ние всички вървим един и същи път. Но в крайна сметка, ако така се свържем малко и с източната философия за любовта, така по-духовната любов, всички говорят за това как любовта е да можеш да обичаш някой, без да го притежаваш, без на всяка цена да искаш той да е част от твоя живот и без той да прави нещо за тебе. Безвъзмездно. Без... Или не точно. Без условие. Mm-hmm. Безусловната любов. Защото в тази любов някой каза, че това е любовта, която ние изпитваме към своите деца. Аз не съм много съгласна с това, защото много родители очакват от техните деца да правят определени неща. Да. И ако детето прави това, което родителя очаква, то е прието, то е... Наградата е любовта. Наградата е любовта. А всъщност ние трябва да обичаме просто заради присъствието на този човек в живота ни. Имаме зрител на телефона. Провокирали сме нечие любопитство или... Здравейте, как се казвате и откъде сте? Здравейте, казвам се Веско Цветанов, доктор етнолог, град Козлодуй. Много хубава тема, много сладка тема и която ме така ме провокира да се обада. Сега. Да. Искам да кажа, аз живота ме е една амплитуда. Началник цех, общ работник, директор, общ работник, директор, общ работник, но никога по течението на живота, винаги със собственото аз. Искам да кажа това, че жената е хубаво, как се казва, дяволско създание от Бога, не от Бога създание, от дявола създание. Това е в рамките на шегата. Но мисълта ми е това. Аз, когато съм се обичам жените, как се казва, има една приказка от всякаква раса, но с интелект и потенциал на краса. Добре, благодарим ви много за това. И чуйте сега, щом бате вето си погали му остака и на кушийката почва да изтрака. Обичлив и жаловит на хубавите булки винаги на вид. И една моя мисъл. Златния фон на любовта са моите пророчески слова. Суха земя, глиган не рови. На гола кука риба се налови. Може да си грозен като таласъм, жена се люби с чалъм. Добре, много ви благодаря. Хубав ден ви пожелаваме. Добре де, ама сега и нашия зрител и ти ме наведохте на един друг въпрос, не по-малко абстрактен от любовта, ама като казваш, че цялата ни представа за любовта се базира на примера от родителите, който имаме и след това всички приказки и филми и песни, които сме изгледали и изчели, някакви си наши фантазии за това какво е правилно и какво е най-добро да бъде. И ако не е това наистина, то как да знаем кое е, как да се научим, къде пише кое е правилно или какво е любов, ако тези неща не са достатъчни, откъде да измучим достоверната информация и модел? Ами, може би тя истината е скрита някъде във всичките тези неща, които тя е и там, но всъщност всеки един от нас в това време трябва да намери своя си модел на любов. Какво той разбира в тази любов. Малко да си размърдаме мозъците. Малко да... И не само мозъците, защото любовта в крайна сметка е нещо, което ние усещаме. Да. Така че
може би в този момент за нас е важно не толкова да мислим за любовта, а да я преживяваме. Да се върнем към тялото си, към нашите усещания. Защото ние не сме дефинирани в тези емоции. Не. Ние сме много объркани. Ние сме много повече в ума и много по-малко в нашето тяло. Всъщност, когато става въпрос за жените, отговора на всички наши въпроси, които възникват, е в нашите чувства, защото ние сме много по-свързани с тази, с тази енергия на емоциите. Мъжете не са толкова свързани. Но в крайна сметка, може би това е да започнем да преживяваме повече. И когато ние започваме да преживяваме себе си, и може тогава можем да преживеем и другия. Когато се свържа повече с моето вътрешно състояние, тогава мога да се свържа с другия по същия начин. Да. И всъщност любовта е в този обмен. Любовта може би е грижа, любовта може би е внимание, любовта е докосване, любовта е нежност, любовта е търпение, любовта е доверие. Ама в 100% от времето ли? Чакай, че ми казаха реклами да пуснем и после ще ми отговориш. Останете с нас.